Здравейте, сеньор Бакеро. Щастливи сме за втори път да ни гостува една от легендите и капитан на Dream Team-а на Барселона. Първо, много съм щастлив, защото с София и България от дълги години сме в много добри отношения. Още през 1980-81 година идвах тук с Реал Сосиедад. Впоследствие, разбира се, още много пъти съм идвал тук заради Христо Стоичков. Така че съм доволен. Това е един красив и спокоен град, който е удоволствие да посещавам. Доволен съм, защото Славия е първият му отбор в Европа, тъй като той идва тук от Съединените щати. Щастлив съм за него, защото това е едно добро предизвикателство. Какво си казахте, когато разбрахте, че синът ви отива да играе в родината на вашия голям приятел Христо Стоичков? Говорихме и с семейството и с приятелите му. Аз съм бил треньор в Полша, в Перу, изобщо в доста страни по света. Така че моето послание към Йон, който иска да бъде професионален футболист от най-високо ниво, беше, че първенствата на всички страни винаги са трудни. Трябва да подхожда с такава нагласа. Сега той идва тук от Съединените щати, където в последните 7 години се беше отдал на учението и на футбола. Това е моментът, в който да покаже, че е способен да се представя на високо ниво в Европа и в частност в България. Българското първенство е част от европейския футбол, така че за него ще бъде много, много интересно. Как се чувстваш в България? Успя ли да се адаптираш вече? Да, истината е, че се чувствам добре тук. Харесва ми отборът, градът, но бяхме на лагер в Турция доста дълго време и все още не съм успял да обиколя града, както бих искал. Какво ти каза славният ти баща след твоя дебютен гол в България? Не, нищо специално. Оказа се, че и двамата сме вкарали гол на един и същи отбор – ЦСКА. Запознаваме се и двамата малко по малко с източноевропейския футбол. Какви съвети ти дава баща ти, Хосе Мари Бакеро? Говори много за футбол. Коментираме и някои мачове. Освен съвети, хубавото е, че можем да си коментираме за футбол двамата. Всъщност, аз съм късметлия, че имам до себе си такъв човек, който може да ми дава подкрепата си и да ми помага във всеки един момент. Това, че си син на толкова славен играч, повече те натоварва или ти дава повече адреналин, повече амбиция в твоята кариера? Не чувствам никакъв натиск от това, че съм негов син. Отлично знам каква кариера е имал той и съм много горд с него. Но аз съм Йон Бакеро. Вървя по собствен път. Отидох в Съединените щати и никой не знаеше кой е моят баща. Тук в България много хора могат да кажат, той е неговия син. Но това е нормално. Повтарям, аз съм Йон Бакеро и искам да ме съдят според моя труд. Щастлив съм, че имам зад гърба си такъв човек като моя баща. Но не бих казал, че съм под някакъв натиск. Остава ли ти време да се забавляваш? Намери ли вече точните места в столицата София? Работният ден на футболиста не е дълъг. Някъде около 3 часа. Имам доста свободно време. На приятелката ми и доставя удоволствие да готви, после излизаме на кафе из града. Денят ми минава така. Аз също започнах да уча и малко по малко български език и ходя и на уроци. Когато гледате Йон на терена, какво си казвате? Какво е взел той от вас като стил, от поведение, от маниери? Има много добър прочит на играта. Много добре се справя тактически, както в дефанзивен, така и в офанзивен план. С тези две качества мога да кажа, че той е отборен играч. И сега да преминем към една впечатляваща кариера, тази на Хосе Мари Бакеро. Разкажете ни как започнахте, на колко години бяхте, когато ви завладя футболната магия? Аз имах късмета, че всичко при мен се получаваше без никакви усилия, преди още да съм го помислил. Започнах да играя футбол едва на 8 годишна възраст. Постепенно започнах да се развивам и на 15 години дебютирах в филиала на Реал Сосиедад. На 17 вече преминах в първи отбор на клуба. И за тези 2 години и половина между двете събития, нямах много време да мисля какво точно ще ми поднесе живота. Всичко се случи някак автоматично, от само себе си. В този смисъл аз имах късмет, защото нещата ми се получиха без много да ги мисля. Когато имаш цели за преследване, винаги е малко по-трудно. На 6 септември 1980 година дебютирате в отбора на Реал Сосиедад срещу Валенсия, когато сте на 17 години. Какво помните от първия си матч?
Много лесно. Два гола ни вкара Марио Кемпес. По това време аз бях едва 17 годишен, а Кемпес беше топ футболист. Той идваше от световното първенство в Аржентина и беше идол за всички, включително и за мен. Аз играх в онзи матч едва 18 минути, а видях наживо един футболист, когато гледахме само по телевизията. И когато се изправиш срещу идол като него, а той ти отбележи и двата гола, с които неговият отбор победи, представяте си какво беше чувството за мен. От една страна е зле, но пък от друга това е сбъдната мечта. 8 сезона с екипа на тима от Сан Себастиан. Два пъти шампион на Ла Лига. Сезон 1980-81, 1981-82. Суперкупа на Испания през 1982. На какво се дължеше доминацията на баския клуб в този период? А предходния сезон, когато аз все още не бях в първия състав на Реал Сосиедад, загубихме титлата в последния кръг. Следващите две години след нашите титли шампион стана Атлетик Билбао. Така че това беше време, в което доминираше баскет футбол като цяло. Това са определени етапи и цикли на развитие на играта. На Мундиала през 82-а Реал Сосиедад също беше добре представен от към състезатели. Ако не се лъжа, 7 или дори 8 мои съотборници бяха в националния отбор на Испания на Мундиала. И по тази причина ние имахме много силен тим. Това бяха едни 4-5 фантастични години и аз имах късмета да бъда в отбора в този период. Как се стигна до трансфера ви в Барселона? Кой разговаря с вас, за да пропътувате тези близо 600 км от Ануета до Камп Ноу? Един човек, който беше посредник между Барса и нас, казва се Мигел Сантос. Бяхме трима съотборници – Чики Бегиристайн, Лопес Рекарте и аз. Да, имаше много добри отношения с президента тогава на Барса Нунес. Преминаването ви в Барса съвпада с поемането на отбора от Йохан Кройф. Помните ли първата си среща с легендарния холандец? Не мисля, че с него сме имали някаква специална сбирка тогава. Когато се изправиш пред Кройф и знаеш, че той е най-значимата фигура в световния футбол, в първия момент си направо шокиран. Но с течение на времето, знаете ли, ставахме си като семейство. В първите дни бях много респектиран. Но постепенно в работата започнаха да се оформят и нашите взаимоотношения на приятели. С него имах фантастични отношения още от първия ден и той много ми помогна за развитието в кариерата ми. Защо проектът на Йохан Кройф се оказа толкова успешен? Хората знаят какво представлява Dream Team на Барса, но какво се крие зад тези успехи? Кажете ни нещо зад кулисите. Защото той беше различен. Залагаше на футбол, базиран върху играта с топката. Той привлече играчи именно за този проект. Разбира се, имаше доста промени в първите години, но се формира ядро, което беше много солидно. На първо място мисля, че Йохан беше като диригент на един оркестър. Ударните инструменти, флейтата, пианото. И в крайна сметка той формира един истински оркестър, който, както аз наричам, беше от специалисти на отделните постове. От тази гледна точка той успя да намери на всеки играч точната позиция, която му отиваше най-много. Така че накрая да чуе финалната симфония, която той искаше да чуе от нас. Две години след като вече сте част от Барселона, в каталунската столица пристига и Христо Стоичков. Какво си казахте, когато го видяхте в съблекалнята на Барселона? Той не говореше и една думичка на испански, но е вярно, че се усетиха веднага някои неща. Той е наистина голяма личност и внесе много агресия в нашата игра. Той имаше много специфичен начин на игра, с подчертани качества за нея. Той се възползваше прекрасно от тях. Както и аз от моите. И от тук насетне ние бяхме в една стая по лагерите в продължение на 6 години. Той бързо научи испанския, основно благодарение на мен. Отношенията ни бяха както лични, така и професионални. Но преди всичко лични и след това професионални. 6 ноември 1991 година. Кайзерслаутен Барса 3-0, гол в последната минута на Бакеро, който дава зелена светлина пред каталунците да продължат към финала. Какво си спомняте от този матч? Този матч не попадна в историята заради нашия футбол.
но имах шанса да бъда в най-важния момент на точното място. А топката ми дойде по най-удобния за мен начин. За да се консолидира даден проект, включително и във футбола, в един момент трябва да имаш и малка доза късмет. Аз мисля, че отборът и аз лично тогава имахме късмета да се окажа на нужното място. Защо Барса Реал е най-гледаното дерби в света? Наистина ли на Ел Класико се отива като на война? И има ли сблъсък с отбора от Мадрид, който си спомняте най-силно? Барса и Реал винаги са имали някои извънредно добри футболисти. Много различни от тези, с които разполагат останалите клубове. Много важно за двата клуба е да разполагат с някои от най-силните футболисти в света в дадения момент. Барса и преди е имала много големи имена, като Кубала, Шустер, Марадона, Ривалдо. Реал Мадрид също, както си спомняме всички, са имали такива играчи. А аз не съм от Реал Мадрид и въпреки това ги помня. Как изглежда сега каталунския гранд след ерата Меси? Ние сме вече в нов цикъл за отбора. Не само заради напускането на Меси, а защото дойде краят и на един невероятен период, изпълнен с успехи и трофеи. Разполагахме с 7-8 от най-добрите 11 в света. Сега се намираме в преходен етап. Всички знаехме, че ще дойде денят, в който ще бъдем без Лео Меси. И след COVID финансовите проблеми и напускането на Лео се отразиха много на тима. Затова сега се залага много на младите играчи от Ла Масия. А философията на работата в Ла Масия продължава да функционира отлично. Спокойни сте за бъдещето на Барселона, след като начало вече е Шави. И може ли тима да се върне на мястото, което му е отредено, както подобава на такъв тим? Към днешна дата той се ползва с пълната подкрепа на клуба. Вярвам, че малко по малко с новите играчи, трансферирани през зимата, ще може да попълни някои дупки в състава и да заличи някои недостатъци, които имаше преди това. Има толкова много години на високо ниво в Барселона. Вие сте шеф на скаутското звено на Барселона. Разкажете ни повече за тази ваша функция. В футбола съм бил треньор на различни отбори. Това са различни етапи и аз се старая да науча всеки един от тях. Сега виждам футбола по съвсем различен начин. Не през призмата на един матч, нито на един резултат. За мен това е привилегия, защото в Барселона нивото за изискване е на възможния максимум. Както на времето се стараях да играя по най-добрия възможен начин, сега се опитвам да бъда убедителен, когато искам да докажа, че трябва да привлечем или пък да опитаме да продадем определен футболист. В момента разполага ли Ла Масия с таланти от калибъра на Иниеста, Шави, Бускетс? Винаги е имало и ще има таланти. Ние сме свикнали да залагаме на деца, минали през школата, които са дребнички, но пък интелигентни, както казваше Рексач. Ние винаги сме търсили да притежаваме интелигентни и технични футболисти. Не както другите, които търсят резултати при децата на 10-12 годишна възраст. Ние търсим резултати тогава, когато децата са готови да ги постигнат. Преди това търсим само талантите. С толкова ангажименти остава ли време на Хосе Мари Бакеро да почива? Как релаксирате? Аз живея близо до Барселона, в едно градче с около 60 000 жители, с плажове и много добър климат. Така че нямам нужда да ходя на други места, за да си почивам. Господин Бакеро, какво ще ни кажете за финал? Просто съм доволен да дойда в София, един град, в който винаги се чувствам добре и още повече тези дни с времето, което ме кара да се чувствам все едно съм в Барселона. Надявам се моят син да натрупа ценен опит в Славия, а същевременно да даде на отбора това, което те очакват от него. Много ви благодарим за това интервю. Пожелаваме ви здраве и успехи в работата ви в Барселона. И синът Вион да ви кара да се гордеете с него. Много благодаря и аз. Гледайте Коп Спорт. Супер!